Знаеш ли, че ти се записват 10 добри дела, севап, ако прочетеш само една буква от Корана? В Корана има 327 792 букви, а това прави над 3 милиона добри дела. Не е ли толкова невероятно? Мисля, че всички вече знаем наизуст основните сури от Корана. Но какво ще кажеш за хората, които знаят целият Коран наизуст? Те се наричат хафъзи. В един хадис се казва, че този, който рецитира Корана, ще възкръсне в рая, но не трябва просто да се знае Корана наизуст, но също така да се спазва. В зависимост от това колко се знае от Корана и колко се спазва, по това ще се отсъди мястото на човека в рая. Коранът ще се застъпва за нас в съдния ден и родителите на знаещия ще бъдат облечени с корона от светлина, нур, чиято светлина е колкото слънцето. Също така ще им се облекат одежди, чиято стойност не може да се сравни с нищо на земята. Но не само с четене на Корана се печелят награди, но също така и със слушане. Сега слушайте добре и спечелете награда, севап. Бисмиллахир-рахманир-рахим. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد